Един от най-големите проблеми в община Сандански безспорно е амортизираната и остаряла водопроводна и канализационна мрежа. Това е причината за честите аварии, създаващи неудобства за гражданите, както и множество дупки по пътищата на Сандански. И затова община Сандански изготви голям комплексен технически проект за цялостна подмяна на ВИК мрежата в централната ни градска част. Комплексният проект включва реконструкция и подмяна на цялата ВИК инфраструктура в уличните платна и тротуарните площи на улиците, улица Воден, княз Борис I, Петър Сарафов, Свети Свети Кирил Методий, Свети Свети Козма и Дамян, Стойо Хаджиев, Георги Казепов, Васил Левски, Христо Смирнински, както и нови дъждопреливници, нови ревизионни шахти, нови сградни отклонения, нови тротуарни площи, нови асфалтове настилка и нов довежен водопровод в местността Арнаут Дере. Проектът е преминал при всички съгласувателни процедури и е с издадено разрешение за строеж. Внесен е като приоритетен за финансиране в Министерство на регионалното развитие и благоустройството. И докато някои се упражняват в предизборен популизъм, истината е, че ние никога не сме спирали да работим за решаване на този важен за всички ни проблем. В процес на изпълнение е и най-мащабният проект до момента за община Сандански. Изграждането на нова пречиствателна станция за отпадни води тук в местността Боруна. Станцията ще отговаря на всички европейски изисквания за комплексно и качествено пречистване на водите. По този начин община Сандански ще покрие критериите за екологични норми на отпадъчните води, което несъмнено пък ще доведе и допринесе за още по-добра, чиста и благоустроена жизнена страна в Сандански и в региона. А пък от друга страна, реализацията на този проект ще спомогне за още по-големи и мащабни инвестиционни проекти във ВИК сектора на Сандански и на региона.